Виена, ноември 1984 година. Завършва едно необикновено европейско първенство по художествена гимнастика. Българският отбор е чели 8 от 6 възможни златни медали. Първият – Анелия Раленкова, многобоя, заедно с Галина Белоглазова. Вторият – Диляна Георгиева на лента, също с Белоглазова. Третият – Анелия на топка. Четвъртият и петият – Диляна и Анелия за бухалки. Шестият и седмият – приятелски, типично по български, си поделиха Анелия и Лили за обръч. Осмият – печели се гимнастичките от ансамбловото съчетание. Невъзможно е да се снима това съчетание. Възкликнаха след края на състезанието фоторепортерите. Те винаги се движат и никога не можеш да отгадваш какво се посвета. Отчет възможни златни медала. Останалите се научихме дори да не броим. За шести пореден път българската художествена гимнастика е на върха. След Амстердам, Мюнхен, Ставангер, Белград, Страсбург, аплодира и Виена. Най-силни са аплодисментите у дома. Последните години българската художествена гимнастика се превърна в национален феномен, да не кажем мит. Ето така посрещат и изпращат българските момичета във всички кътките на родината. Радушно ги посрещнаха и на 27 ноември в Народния дворец на културата Людмила Живкова. Близо 4000 души ги аплодираха, начало с партийните ни и държавни ръководители. На целата са всички, с които България се гордее. С изключение на една, която винаги стои зад политика, треньорката Нешка Радова.
като гимнастичка я наричаха българската витрушка. Ураган ли да я наречем сега, след като помете всички узаконени представи за художествена гимнастика? Един мой приятел попадна случайно да лезе с телефон и като разбра, че съм аз си каза, а дали още ти знаеш аз колко много те обича, обаче не попада ли като как се представят по екраните, като светите, че съм тази гледа, че не е наред.